Здравейте от тук, аз съм Валко и днес ще снимам предизвикателство. Михаил Георгиев, една лъжица оцет, лъжица. Следващото предизвикателство е от Сашо Нешев. Той ме предизвиква да изпия 5 литрова туба с вода. Мавика, направи така, от твоята чешмата потича ракия, че от вода хваща се режда и без попница отвътре ще изпия. Някаква свиня въргаля се в кота, а комшията... От Сейхан Салиев. И то е да направя магия с кибрид. Това ще е лесно. Клечка и кибрид. Магия. Предизвикателство от Николай Колев. Да пуша кибрид. Сериозно. Кибрид отново. Нищо не стана. Предизвикателство от Васил Колев. Изявам кибрид една кутия. Накъсах си го да ми е по-лесно. О, плохо, кибрид. Предизвикателство е от Лудата дойде, бе. Да хвана кокошка. Стой мирно, мама ти неба. Хванах кокошка. Беше ми трудно.